Ето какво е необходимо, за да се охлажда добре един компютър. За да не се прегрява, му трябват ето такива крачета отдолу. След това му трябва и една лека пластмасова подложка. Съвсем елементарна, тънка пластмаса. Все едно от какво. Единственото, което е необходимо, е да може да поддържа разстояние между дъното на компютъра и разните други неща, върху които стои. И това, което се получава, ето. Това е всичко необходимо, за да не прегрява и да влиза по-малко прах.